аз съм Рима и добре дошли в канала ми. Днес ще си направим този най-обикновен грим, но е за снимки без филтри. В момента виждате кожата ми без филтър, така че ще ви покажа как да постигнете този ефект, за да не се налага да използвате грозните филтри от Instagram, с които не приличате на себе си. След стотици хиляди минути прекарани в TikTok и YouTube в опити да се науча да се гримирам перфектно, така че гримът ми да изглежда като филтър и да видя кои продукти работят за мен, мисля, че вече смело мога да кажа, че мога да предам тази информация на вас. На първо място ще започнем с веждите. Това е NYX The Brow Glue. Не го сменям за нищо на света. Все пак не ми се дава 20 лева за него. Пускат го на промоция от време на време в Lily DM и си купувам по 2-3 бройки за 13 лева. Не 2-3 бройки струва 13 лева, ами една бройка струва 13 лева. И просто си купувам по 2-3 бройки, така че да си имам. Това, което правя, е да сресвам веждите максимално нагоре. Май е време да дойдете малко по-близо. След това ги оформям с самата четка, като го правя по най-бавният начин, за да можете да видите какво точно правя. Получавам супер много комплименти за грима си и реших, че това е информация, която е редно да се предаде, защото hot girls don't get keep. Правя същото с другата вежда. След като сме запечатали веждите на място, ги оставяме да поизсъхнат малко и слагаме хидратиращ крем. Аз използвам този. Това е много основна стъпка, защото фондитенът, който ще сложим, е доста покривен и доста изсушаващ. Затова, ако не си хидратирате лицето добре, просто ще изглежда ужасно. Сега е време да приключим с веждите, за което ще използваме една ето такава четка, която вършим веждите и сенки. Свършиха ми сенките за вежди, за това ще използваме сенки от палитрата на Revolution. Слагаме си сенки на четката и започваме да запълваме там, където не ни харесва. Може да излизаме от очертанията, защото после ще минем с мокра кърпичка и ще направим формата, която ни харесва. Хубаво е да ги издължите малко, когато ще си слагате очна линия. Този грим включва очна линия, така че след като вече сме запълнили с острата част на четката, я обръщаме ето така и за да стане по-светло от тази страна, просто минаваме по този начин. Причината, поради която си правя веждите по този начин като неандерталец, е за да може да имам хубаво омбре и тук от вътрешната страна просто да изглежда по-прелято, което на мен лично ми харесва много. Ако на вас не ви харесва, просто не го правете по този начин. Не искам да чувам приличаш на опосум. Да, приличам на опосум. След като вече приличаме на диво животно, взимаме мократа кърпичка върху нокътя си и просто правим формата, която искаме. Това със сигурност не е формата, която искам. Не се притеснявайте за това, от вътрешната страна ще го оправим малко по-късно. Мисля, че тази е доста по-начупена от тази. Затова, а тази е по-дебела, затова ще я оправим. Фондите, на който ще използваме е Maybelline Super Stay, като ще си го взема на една ето такава четка.
за да мога да си отсека веждите на челото и да си сложа фондютен на челото. Първо ще го разнеса леко така, за да не ми е много напластено. А след това вече все едно рисуваме и очертаваме с четката. Тази вежда определено е доста по-тънка от другата. Добре, мисля, че вече отгоре са еднакви, поне колкото могат да бъдат. Взимаме си бюти блендера и разнасяме останалия фондютен по челото, като не е нужно да е перфектно, защото ще сложим и кремообразен бронзър. След като челото ни е готово, можем вече спокойно да продължим надолу. Взимаме си един коректор. В случая ще използвам този на Maybelline Fit Me. Ох, защо не фокусира? В случая ще използвам този коректор на Maybelline Fit Me, като ще си го сложа на клепачите и ще го разнеса под веждите отново с тази четка. Взимам си тази четка и отново го разнасям. След това минавам с бюти блендера отгоре. Следва една от най-важните стъпки във вашия грим, която е ето това пространство тук. Никой не ви го казва, но се оформя изключително трудно. За целта взимаме една ето такава четка, с която аз използвам за коректор и просто с потупващи движения блендваме фондютена отгоре и коректора отдолу. След като това пространство вече е замаскирано, продължаваме нататък. Видях нещо тук, което не ми харесва и ще го запълня с още малко сенки. Аз лично обичам да работя на секции, като отново си го слагам върху тази четка. Първо си правя едната част на лицето, а след това другата, защото иначе засъхва и не може да се блендне толкова добре. Обикновено слагам много фондютен, когато ще излизам вечерно, затова сложих толкова много. Иначе, между другото, през деня много рядко се гримирам. Тук около носа обикновено обичам да го затоплям с пръст и след това да минавам отново с гъбичката. Продължаваме нататък с другата част на лицето. Махам си фондютена от устните. След като сме готови с горната част на лицето, което са веждите, челото и фондютена, продължаваме към кремообразен бронзър, коректор и по принцип кремообразен руж, но в момента нямам такъв. Затова няма да слагаме. По принцип кремообразният бронзър трябва да ви дойде малко под скулата или зависи както вие се харесвате. Аз обичам да си го слагам на носа, като правя някаква ето такава форма. Няма голямо значение, защото ще сложим и коректор. Слагам си го на челото. Слагам си го ето тук, за да ми изглежда по-остро лицето, както и отдолу под брадичката. Отделно, за да не изглежда много бледа от долната страна на лицето, обичам да слагам и малко ето тук. Сега хайде да го бленднем.
Аз го блендвам с ето такава четка за фондютен, която е мръсна, но ще ме прощавате. Използвам я много често. Започвам от челото, като блендвам нагоре. По принцип го потупвам и с леко издърпващи движения нагоре. Конкретно този бронзър от She Glam се блендва много лесно, затова не е нужно да натискаме много и много ми харесва, че не ми сваля фондютена, защото има и такива. След това на бузите, обикновено с по-потупващи движения. Сега за местата, където не ни харесва колко е отсечено, например тук не ми харесва това, че е кръгло, тук не ми харесва, че не се прелива достатъчно добре, а тук също не ми харесва много, а ако продължа да го чегъртам с четката, ще го разваля. Затова си взимаме бюти блендера, с който си правихме фондютена и просто леко дифюзваме. Най-нелюбимата ми част е поставянето на коректор. Не знам защо, просто го намирам за абсурдно, безмислено и така нататък, но е част от грима, така че продължаваме нататък. Обичам да си слагам ето тук и тук, където ще ми бъде очната линия, горе-долу, за да озаря малко мястото. Отделно обичам да си слагам и под контура, който си направих, за да мога да го отсека леко и лицето ми да изглежда по-сначт. Обичам да си слагам малко на носа, под формата на удивително. И това са местата, на които поставям коректор. След това го блендвам с бюти блендера. След като сме поставили всички кремообразни продукти и сме си направили вежите, тогава е момента да напръскаме със сетинг спрей. Аз ще използвам този на Maybelline, който е Lasting Fix. Матиращ е, така че се надявам грима ми да седи добре през цялата вечер. След като сетинг спрея ни е попил, продължаваме към следващата стъпка, която е бронзър. Прахообразен. По принцип няма нищо лошо да имам малко повече бронзър, тъй като ще ходя на парти. И на снимките със светкавица най-вероятно ще изглеждам бледа, както и да се гримирам, така че слагам малко отдолу. Следващата стъпка може да ви прецака грима, може и да ви го направи още по-уникален. Аз ще използвам този руж, който е на Catrice в цвят Chic Lover. Обичам да го слагам малко по-нагоре и след това да го придърпвам по-надолу. Прекалих. След като прекалих несъзнателно, защото този руж е твърде пигментиран, отново си взимам бюти блендера и просто там, където не ми харесва, леко изравнявам ръбовете. Това вече е съвсем друго нещо. Следваща много важна стъпка от грима е пудрата, като аз ще използвам тази от She Glam, която е мокра, което е изключително странно. Още не мога да си обясня по какъв начин се случва това, но тази пудра е мокра на допир. Изглежда като пудра, но всъщност не знам какво е точно. Взимам си я с едно паудър, слагам под очите и на местата, на които не искам да лъщя.
Следващата стъпка в нашия грим ще бъде очната линия. Аз използвам тази на есен, струва 5 лева или 6 лева, не съм сигурна колко точно, но ми е изключително удобна, мъничка е, има много удобна четка, питам да ви покажа как си я слагам. Взимам си огледалото, гледам право към него, с отворено око правя една черта. След като съм направила тази черта, взимам ето този ъгъл, където ми е сгъвката на окото и това, чертата ни. Като правим втора черта, оттам нататък. След като вече имаме крилото, продължаваме нататък. Взимаме откъдето искаме да започне очната линия. Аз лично харесвам да ми започва от средата на окото. И с отворено око я свързваме с горната част. Каквото не ни харесва и не ни изглежда равно, го оправяме в последствие. Трябва да изглежда по този начин. На моето око ми харесва, когато изглежда по този начин. Сега ще направя на другото и се връщам. Точната ни линия е готова. Продължаваме към извиване на миглите с извивачка за мигли и... Това са миглите, които използвам. Те са половинки, по-скоро са на 2/3 от окото. Очи глам са и са ми любимите мигли. Поръчвам си ги за 15 път сигурно. С ето такава пинцета си взимам едната мигла. Миглите от Шиглам имат леко бяло крайче, което ще изрежа, защото седи грозно и не ми харесва. Взимам си лепилото за мигли на Аура. Взимаме си едно огледало и гледаме надолу. Сложената мигла с моята мигла застава по този начин. Останалата част от лицето е готова и продължаваме с лип комбото, за което ще използваме моливът на Enel Beauty в цвят 01, червилото на Enel Beauty в цвят Sugar Baby и Clear гланцът на Essence, който при мен вече не е Clear, защото съм го използвала много пъти. Имам такъв във всяка чанта, струва 5 лева, любимия ми е, купете си и вие, защото седи уникално върху всяко едно червило. Аз по принцип обичам да си слагам балсам за устни след като съм си сложила молива, защото иначе имам чувството, че молива ми не издържа много дълго време и не мога да ги очертая толкова хубаво. Затова сега е момента да сложим балсам. Използвам ето този балсам за устни на VZK. След като съм готова с балсама за устни, слагам от матовото червило на Enel Beauty. Изчакваме го да засъхне и слагаме гланц. Докато засъхне червилото, ще си сложа хайлайтър, като аз използвам тази
малка палитричка на Revolution, която получих от, мисля, че от Bella Box, или си бях поръчала някаква такава подобна кутия. Използвам само розовия хайлайтър, като го слагам върху скулите. На носа. Леко под веждите. И най-любимото ми място ето тук. Супер много отваря визията, много по-добре изглежда, когато си сложим хайлайтър там. Без значение дали имаме сенки или нямаме сенки. Просто вижте колко по-отворено изглежда окото. Червилото ни засъхна, затова си взимаме гланца и слагаме от него. Може да го видите отблизо. Благодаря, че гледахте и може да се абонирате за още такива.